Нека опаковаме заедно ето тази гривна и аксесуар за чанта. Гривната е втора поръчка на една моя прекрасна клиентка. Тя реши да я комбинира заедно с нейните обички, които са обицирингчета в бяло и сребристо. А ключодържателят с ръчице поиска да бъде като аксесуар за чанта и да бъде с карабинче накрая. Разбира се, че това не е проблем и смених с удоволствие ключодържателчето с карабинче накрая, за да може дамата да си го сложи на ципчето или пък на друго подходящо такова място. Гривната се получи изключително нежна, изключително фина, просто почти незабележима на ръката и много лека. Поставила съм магнитно закопчаване за по-голямо удобство при поставяне на гривната, за да не се налага да търсите някого в къщата, който да ви закопчае гривната, както обикновено се случва при стандартните закопчавания с карабинчетата. А ето, че тази поръчка е готова, опакована и дори е изпратена. А тези, които все още останали да гледат видео, моля го харесайте и напишете нещо в коментар, така че да може моето видео да достигне до повече хора, които търсят нещо за подаръче.